Зоро! Ти ли си? Добре бе хора, говорете с мене бе! Говоренето е висша форма на интелект. И какво става хора, аз съм Фенат и днес ще бъдем в Умигъл или Умегле, така както, не знам как се произнася правилно, всеки го казва по различен начин, но това няма значение, защото вие супер много искахте такова видео и двете видеота тук са много гледани, едното е с 9000 гледания, другото е с 3 или с 4, така че да, ето го видеото и какво, какво да правите, искам да се забавлявате, затова е това видео, така че да. Здравейте, деца! Дем! Никой не ме иска! Имам тук една изненада. Какво става, бе? Козлета, аз съм вашата майка! Верно е, батко съм ти, по-голям съм от тебе, кажи. Между другото, хора, двама човека от ДМ познаха. Сега, той пише, не знам какво ще ми напише. Имаш ли нещо да ме питаш? Явно не е просто, той е чаян. Айде бе! What? Какво става с моята камера? Омага, много си груб! Зоро! Ти ли си? Добре бе хора, говорете с мене бе! Говоренето е висша форма на интелект. Димчета, кръкчета, болчета, гайки. Кво става? Ни та чувам. Ще ми каже. Аз не говоря. Да знаеш. Аре, чао. Добър вечер. Те търсят само голи жени. Само голи жени, никой не иска мене. Паси девствения мустак имаше това. Може ли така бе, мъжки? По телефона ли говориш, бибър? Скрийте го тоя! Бе. Здравей, Господ да ти дава! Всичкото здраве на света Бог, Господ да ти даде! Здравей! Приятно ми е, казвам се Орфей! И съм на Гео Зме, брат му. Здрасти! Мене това ми го казват всеки път, като съм в Умигъл. Мерси, мерси. Ама да си знаеш принципно. Покажи нещо плът, така. Аре бе, нали съм сладък бе, кво едната гърда? Пу бе, толкова ли много искам бе? Е, мангал. Ох, майк. Това, компютърните нинджи. Познавате ли ги? Е, той имаше звук, ама не изчака. Е, мислих, че ще ме познава, ама лъжа се. Е, каква е тази усмивка, бе, за милиони?
пръстен. Как ще носиш пръстен, бе? Майко моя. Ето. What? Това беше все едно да видиш призрак, дух, не знам. Мисля, ще ме избориш. Свикнал съм да ме молят за това. The fuck, защо всички малки се държат толкова странно? Здрасти! Не ме снимай, ще ти има във видеото. Ще ти има във видеото, така че не е нужно да ме снимаш. Ще лори, миш. Да, ще ти има. Чао! Е, бати, пиче, това малко. И както бях казал, ако и този клип на Омегле ви е харесал, ударете лайк бутона и се абонирайте, ако не сте го направили, за да продължите да следите моя канал. Аз бях Фенат и ще се видим в следващия клип. Чао!